Здравейте хора, днес ще разпакувам това Лабубо. Ето аз такова нямам от тази колекция. Ето какви може да се паднат. Най-много искам секретното, така че нека да видим. Спечелих го от една машина. И се надявам вътре да си от колекцията, не. От някаква друга колекция или като цяло друга. Сега затварям си очите. О, я да видим, има ли още нещо? Не, ето. Вижте това сладко. Аз затворих очите, защото мислех, че... не знаех дали е в клипче. За да не го видя. Така че сега ще затворим очите. Какво е? 3, 2, 1. Вижте какво е сладко! Погледнете го, има си количка. И е такова много яко му е цвета. Много съм доволна. И очите му, вижте ги. Много е сладко. Ето и пликчето, смисъл и той е готин. Добре, ще вижте. Тук показва, че на пликчето показва, че е бяло. Ето това. Обаче това е някакво зеленичко, синичко. Не, готина, много. Много на мен ми харесва. Ето го. Много е сладко. Аз такова нямам и от друга колекция. Точно такъв цвят нямам. Имам едно розово. Горе-долу еднакво. Но това ми харесва много. Иначе... ето. Само не знам защо. Нали тук дава, че ще е бяло. Тук е зеленчуко. Но пак е много готино. И чао от мен. Бай!